Производството на дънково работно облекло е изключително дълъг, сложен и скъп процес, включващ много и най-различни етапи. Първо, трябва да имаш качествен дънков плат. Той е сърцето на работното облекло. Второ, моделер-конструктор на специални програми изработва кройките на облеклото. Трето, време е работните дрехи да бъдат скроени. Четвърто, идва време на шивачите, които зашиват по възможно най-здравия и качествен начин работните дрехи. Пето, ние изпращаме облеклата в специализирана пералня, където се перат на 60 градуса и се сушат на 90 градуса, за да може после да не цапат и да не се свиват при пране и сушене в домашни условия. Шесто, след като получим облеклата от пералнята, ние ги почистваме, привеждаме ги в търговски вид и вече можете да поръчвате на denimbg.com.